Здравейте хора, аз съм Ранка и днес ще поразцъкваме малко Euro Truck Simulator 2. Само да си изберем работа. Така... Брай, ще вземем тая от Линц до Братислава. Така. Добре. Сканийката, така. Малко ми е тъмно. Не знам за какво. Си ги пусна, защото ми е тъмно някакво и аз. Не знам, честно казано. Така, 243 км, добре. Ще е тая мисия. Така. Това всъщност ще е втори епизод на Euro Truck Simulator. Опа, че спрем бе батце. Този път мисля, че ще караме през нощта. Не мисля, ами то е сигурно, че ще караме през нощта. Както и да е. Между другото, сканиите аз много си ги уважавам. Сканийката много ма кефи някаква, и аз не знам, са като камионче. Много ма кефите. И Волвото, на второ място са Волвото. Нали, на първо Скания, на второ Волво, трето не знам, чува се между Мерцедес или Рено. Ама не знам, и двете са шит. Не знам. Чакаме сега тук зелено, ето. В миналия път казах, че мисля си вземам Скандинавия. Сега съм 100% сигурен, че взема, обаче само не знам кога. Смисъл, нямам време да ида до кеш терминал. Нали да си я взема. И дам. Ако е планински пътя, ще е яко. В принцип ма кефи планинския път. Повечето предпочитат магистралите, ама на планинския път нямаш никакви ограничения. Даже не знам, майните го обяват. Мен поне не са ме глобявали на планински път, обаче ще се качим на магистралата. Защото планинския път ми е любим и затова ще се качим на магистрала. Не съм много сигурен какво пренасяме. И по-точно колко тона е. Ще разберем, само да излезем на магистралата. Значи 12 тона. Някакви танкове караме. Казани. Опс. Моя грешка. Даже мисля сега, защото винаги си купувам Volvo първо, като за начало. Този път мисля да си... Ей, къде ходиш бе, май? Този път мисля да си взема Scania. Просто много ма кефят камионите, не знам. То как не ма пусна тапанара преди малко. Ама има ги и такива. В миналия епизод аз засяках един, сега сигурно е било
за да ми го върне. И аз не знам. Бензин, че имаме. Пари също. Трябва да зареждаме. Да, познах, че карам през вечерта, то просто... Нямаше как. И даже мисля, че вечерта ще пристигне, няма да е сутринта. Ама да ни казваме големи думи, не се знае. Ако се питате дали играя с клавиатура или с волан играя, по-удобно ми е с клавиатура. Не знам, в смисъл, клавиатурата като, нали, като играя с клавиатура и много рязко завива някакво и просто не ма кефи някакво. Просто как е направено. Или с sensitivity, трябва да намаля, ако има такова, даже това не знам. В момента се движим с 100 км, което е доста добре. Пътя няма табели, все още не са ни таксували с превишена скорост. 105 дигнахме. Да пуснем малко. Така, дръпни, че... В страните и държавите общо взето, които са с обратни пътища, направо полудявам. Не мога да се ориентирам. Не мога да си го представя просто да карам от лявата страна. Аз съм свикнал, нали, ляв волан, т.е. и с десен волан. Просто не е никакъв шанс. И веднъж имах една мисия до Лондон и много се обърках там на летище, на борста. Трябва обаче задължително да си сваля тия модчетата деца. Само че не знам как да се оправя с промокода, който може да се свържиш с света на камионите и да караш там. В смисъл с това не знам, не мога да се оправя. Кой знае колко. Даже ми изобщо не мога да се оправя. Някакво, да я знам и аз. Не знам къде я го търся този код. Ама ще оправим. Всичко се оправи. Тук гледаме, добре. Този камион е голям звяр. То не е кой знае колко тежък товара. В смисъл 12 тона. Се има предвид, че съм теглил 24. Ама камиончето просто си е изрудско. Дърпа като лудо. С дълги ли караме? Аз карам с дълги, бе, пич. За какво ни казвате, бе? Не знам, надали има глоба за дълги. Не знам, но хубаво, добре. Карам с къси. Не, то това май съм дълги. Абе, май на там да е. В
момента е 11 часа. Все едно е 9 часа. Някакво много ми е странно само това. Защото се е случвало... То тук може би, защото сме на високо и е по-чисто такова. Случвало ми се, часа е 9 часа и все едно някакво полунощ. Супер адско. Супер тъмното беше. Тук нещо... 11 часа път светло, да я знам, някакво такова ми се вижда. Тук сега осветление имаме. Място за почивка. На нас не ни се спи, няма спирам. Тук имаше нещо. По принцип по тия табели, тук са камерките наредени и много често се случва за 3 км да ме губи. И то, не, мисля, че беше 150 евро, ефтино е, нали, в смисъл, ама ако превишиш повече, даже и с 500 ме е губял. И отделно ако съблъснеш нещо пак глоби, емисията ти отива на вятъра. Както и да е. То отпред много бързо дръпна, аз мислих да го изпревара, ама... Бързо, Щом карам с 90... Не, настигнах го. Едва. 50 км. То не остана. По принцип, като дигам нива и точките, които получавам, ги слагам за скъп товар и такива неща. Но мисля, че ще е много по-добре, ако сложа за по-дълги дистанции, защото просто много късо ми идва някакво и аз не знам какво. Мисъл, има по 1000-2000 км, нещо по-интересничко такова, дето го цъкаш половин, 1 час. А това тук е 15 минути сигурно, 230 км, 270. Да, я знам. Пускам дългите тук, не ми пука. Ако ще имам глобя, аз с дълги съм свикнал май на някакво всичко да ми е осветено. Всичко ми е осветено майна. Не някакви скромни фарове. Там. Това сме тук на извънградско се едно. Сега тук вече влизаме. Не. Има нещо. Граница ли кое? Не. Това е много странно направено. Аз мисля, че... не, влизаме в града. То е извън града. Значи вече сме в града. Или не, това е извънградско. Защото ограничението е 80, да. Минахме през някакво градче. То даже и на картата го няма. Караме за Тония там. Той май е с... като нашия курс. Братислава. Много намали пичагата. Карай.
той е добре, и той е добре, слава пича. Не ми се искаше много да правим този клип по тъмното, ама нищо. Между другото тук... не, бил съм до Братислава, добре. Щях да кажа пак, че мисля, че го откриваме за първи път, но не. Бил съм тук. Братислава... То даже и тук някъде компанията. Така, ще спра само тук да ви покажа камиона. Така. Ту вижте го. Надали се вижда нещо в тъмното. Е така. Пуснем тук. И така. Добре хора, това беше от мен. Надявам се да ви е харесал и чао.